кажи да направя едно клипче, което ще ви покажа моят Пека Control Deck с Bandit Nightwitch. Това са ми другите декове. Нека да направим един... Три батла с него ще направя. Ще опитам да пусна купи този акаунт. Тук ще му дръпна това и тук... Не, фак. Тук доста зле направихме. Доста лош дефенс направихме. Тук ще му сложи един поизън. Добре, най-тичката. Ще му пусна и моята бандитка. Добре. Окей, сега тук... Какво да му пусна смисъл? Аре един батъл време, така само за да защитя. Това беше единствено нещо, което можеш да направи в този момент. Той не знае със сигурност, че имам пеката. И сега ще му разкрия. Готово. Показахме на пичагата, че имаме и пека. Той сигурно има дефенс към нея. О, добре. Найс. О, пък е тук вече ни е рипната. Значи ще удари ли един път? Не. The fuck. Е, така ще направя. Това, че трябваше да съм направил и там. Нали, когато той беше пуснал пеката на просто еликсира, не ми стигна. Иначе тя да го направя. Poison. И което вече ми отишла. Bye bye. И good game. Смисъл, аз не съм играл Clash Royale доста време. Не бе. Е, не, човек. Все пак ще пробвам да му взема и тавъра. Не. Джейк, това е джиджи. Някакво да направя. Загубваме този батъл. Как вижте, опонентът ми доста се радва, че ме е победил. Дощо не се сърдя и се хвърлям в нов батъл. Този дек трябва да се разучава. Вау, колко е добро решение. Не, човек, то така ми... Преба всичко. Добре, така батовете доста демидж ще не набият, вижте. Уоо, колко демидж само от батовете. Така и така също. Така. Мисля, че тази битка имаме шанс да победим. Дай тук тавър ще му рипне. Супер. Тук вече му готвя поизън. Пускам го. И сега вече му тръгвам за втората кула. Дясната. Но първо ще... О, Елит Барберин ще му пусна... Това, пеката.
Обаче забравям имената на всяка една карта. Не, много е късно за лок. Да, да, беше доста късно. Сега пекта дори няма да удари. Хок не нанесе толкова много щета, колкото си мислех. Аре бързо пека. О, батъл рама удари, което е доста добре. Така батвата ще... Ще му пусна за всеки случай. И тук пекичката. Бандит. Хок, за да не нанася допълнителна неща. И отпред един Найтвич, не знам защото отпред Найтвича. Сега имам и дълъг поне. Е, не човек. Той си направи, тос ми направи пекът на нищо. Добре, не. О, добре. О, тази битка я печелим. Нали, да. Окей, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви хареса. Ако е така, абонирайте се на канала, ми харесате клипът прави. И до скоро, чао!